Защо си в този канал? Няма никъде тук, общината никъде не осигурява, ти кажа за бездомниците. Скъпи наемите, ти кажа, никой не ти осигурява нищо. Няма такива като нас, няма. Това е добре град за живеене сме, то сме пък хората спът по каналите, нали? От кога е този човек там? Ами тази зима е от няколко месеца, иначе от няколко години идва зимата тук прекара да спи по каналите. На дъжд сняг и се криеш така вътре? Не, защото иначе стана вярно, да, други дрехи няма. Това не са дрехите. Нямаме дрехи да се привлека. Бре, ти сам ли избра да станеш на това положение? Не. Еми как се получи? Не от зор съм така, принуден, да ти кажа. Кой те принуди? Как стана? Няма работа. Как се казваш? Златко ми е много грозно. Документи имаш ли? Загубих си лично да каза, че не може да си изкарам документи. А сега на 30 марта рожден. Нямам пари да посрещна. Нямам пари за рожден ден като рожденник. Тук някой помага ли ти от хората наоколо? Черпят се, някой мога да му почерпят, ти кажа нещо. Храна ще ми почерпят, ти кажа. И пари съм начерпили. Който му почерпят. Абсурдна работа. Трябва да има такива. Вие помагали ли сте му с нещо? Постоянно храна му давам, хляб му давам. Не сте само вие, и други хора от блока са му помагали? Помагаме му, сколько можем. Хората от блока и от входа, бабите, по-старите му носят от време на време храна, когато имат остатъци. Знам, че са му носили и дрехи от време на време, но той ги бил отказвал, защото няма къде да ги остави. Идвали други клошари и се крадели помежду си. Къде го имаш транзисторчета? Купих го от магазина да го купих. Защо ти е транзисторче? Чуем една музика. Седна така, чуем една музика. Това ли ти е? Музичката? И какво друго ти трябва? Пиване, хапане, ако има един тютюн и една музика. Това е живота. Помагат му хората, защото той е бездомник явно, но той стои и при цялото време пие. Той при цялото време пие. Или ще пие, да кажем, бира или вино. Това вино или бира, кой му го дава, не мога да кажа. Храна му дава хората тук, но плачевна история. Какво мислиш, че ще се случи с тебе? Се от тук нататък. Не знам. От какво се страхуваш най-много в момента? От глада. Че няма. Ако ти кажа, чупено рамо имам. От кой? Ние полицията вика, ние отиваме инспектора, ти кажа, цивилна, вика, ние от моето компетентство. Че съм ударен, вика, тях изобщо не ги интересува полицията. Аз не мисля, че някой още знае за неговото съществуване от властите. Мисля, че само ние го забелязваме и има много хора, които никой не ги забелязва. Аз преди това говорих с него, той каза, че има други, които живеят в Изгрев, по каналите, в Меделник и се срещат по кофти за букук. Един полицай ми вика, обали се една, ако има такива, вика, по улицата, вика, хулиганчета. Другия ми вика, мен не ме интересува. Полицай, това са полицай, да. Защо не ги интересува? Ти с какво по-различен си от останалите хора? Не, същия съм като останалите. Същия съм, а тях не ги интересува. Смятам, че би било да му се намери место, но не знам общината дали има такъв въпрос за решаване, възможност за решаване на такъв проблем. Добре, събуждаш се и после какво правиш? По контейнерите. Така. Материали. Търсят материали вече. Какви материали търсиш? Метал. После какво правиш? Отивам се пазарно в магазина. Тук последния път си взимам пинерчета, има и пинерчета, се поех на две. Добре, това е в добрия случай, а в лошия случай какво става? Ако почерпи някой една приказка, тук съм черпи, една момче, това почерпи. Знам, че зимно време на гарата, на ЖП гарата се прилетяват, но сега стои тук в канала на топло, полза парното и това е. Надяваш ли се в момента на нещо? На нищо. Аз тук и непознати ми викат. Но отида вика за... И тия са отчаяли, ти каза, вика, отидат някъде в граница. В България не ми стои вече. Но отиват в някоя друга страна. Там поне мога да се уреда нещо. Да живее като хората. Да живееш като някой куче да живее. Той иска някой да... малко. Както разбрахме, той иска малко. Иска просто къде да спи някъде на топло и иска да работи. Определено иска да работи.
Имам къде да живеем от чак Върчанско. Там няма работа. Говориш работа, т.е. за събиране на метали от бокуците. Това ли имаш предвид? Ами това работи, не съм само аз и други. По селата това е невъзможно, докато в големия град се намира. Да. Ами на село можеш да се хванеш на истинска работа, нещо да работиш на нивата там, да помагаш на хората, гледаш животни. И ти се работи това? Не, работил съм, да ти кажа. Защо? Съм... Тук е мина Черно море, един отбор. Ама те пенсионери хора дават по 2-3 лева на ден. Кой ще ги прави 2-3 лева? Защо такива хора не ги взимат на работа? Им е трудно да се намерят. По принцип няма работа пък. За... Как да го вземат? Камо ли за такива? Няма. Не е правилно, по принцип иска да работи, трябва да работи. Но последния път тук бях при една аптека, там ми почиства, викам, поне малко да ми почиства там аптеката. Вика, тя е досана, няма работа. Някой лев поне да изкарам. Не мога да си изкарам до някъде. Няма вика работа, това е. Значи виждам, че има работа, обаче вика нямам работа. Няма работа. А такива хора според теб ще не ги взимат на работа? Доколкото знам, той няма документи, а и по начина, по който изглежда, не мисля, че някой би му се доведел. Защо пушиш? Пуши, някой вика, отказват, викам, откажи ги цигарите. Викам, аз трябва ще откажа, цигарите няма да ги откажа. Защо? Те съм сутен, казвам. Започна от 16 годишна да пуша цигари. В съседство каналите преди няколко години бил починал някакъв човек. От тогава каналите ги бяха затворили, но ето има други, които все още седат отворени и те спят по тях. Ако тези канали се затворят, хората ще умедат по пейки по входа. Не пречи никому, но неприятна гледка.